Здравейте хора, аз съм Алек, винаги има познат като Алекс. Ако вие какво ще дайте палец, ако вие клипаха ще дайте палец надолу. Тъй като съм вече решил определено, вече минахме 120 абонати да направя на фен среща. Но сигурно и много въпроси може да се разпитат, горе-долу каквито пожелаете на фен срещата. Обаче обмислям на 500 абоната да направя книга за Алекс не геймър. Като цяло за мене. Която обаче, така като мина тези и трябва и такова тениски, които да пише Алекс не геймър. Но ще бъде само една, защото аз не съм най-големия фен на новото тениски и такива работи. Може би ще си измислят и още нови. Напитка нямам никаква идея за напитките, не. Може да се питат за политически, попни, други работи. Тъй като аз